Трябва да свиря тук да пеше, но като не чуя към мене да иде гласът на хилада, не да далече или на някой рестарт на шоу-бизнеса. Първият такъв сборен голям концерт, голям риск наистина, защото хората сега все още се страхуват, загубили са, ако щеш, на гласа да ходят в затворено пространство. Малко са тези, които не се притесняват. Други са след първа ваксина. Да, след втора. Така, залата е на 50%. Да, 30% даже, защото ние трети път го отлагаме и всъщност беше разпределена на 30%. Има хора, които от ноември месец си купили билети, всъщност от тогава е на 30% залата. Но няма значение. Важното е, че така се опитваме едно начало да дадем и дано то и като настроение, и като пожелание да бъде наистина така един щастлив. На откриване на третия лъч на метрото, всички знаем каква придобивка очаквана е всяка нова метростанция в София. И мисля, че хората, които работят за това метро, заслужават, защото станциите са красиви, младите хора много ги харесват. А знаеш, че Мишо като един достоен почетен гражданин на София винаги отбелязва някакво събитие или годишнина, свързани с София. Беше такава идеята, спонтанна, и то на Косо беше идеята в интерес на истината.
И така започнахме. Но един път отлагане, втори път, нали, локдаун, след локдаун. И сега, всъщност с това казвам третия лъч, нека да го кръстим третия лъч надежда след третата вълна на COVID-а. Нека да бъде третия лъч надежда за спасението, за това, че така ще отлети този вирус от нас, неканен и ужасен. И най-вече така хората да се почувстват малко окрилени, малко както вече слънчице виждаме навън и лятото идва, малко да почувстват и необходимост да запеят. Да запеят с нас, пък може да се родят и нови песни, защото има нови възможности. Това си е концерт на Мишо, юбилеен за 75 годишнината му. Той ще бъде един интересен спектакъл, ще участват и актьори. Така замисляме от сега. Живот и здраве при всички условности, ако всичко е наред, ако няма други вълни, ако наистина изпратим, нали, третата вълна по-живо, по-здраво и нещата така да се вакцинират повече хора. Аз ги приканвам наистина, за да живеем спокойно, като че ли това е важно. И така. На добър час от целия екип на БГ Радио. Чудесни песни тази вечер ще прозвучат и започнаха да звучат. Просто всеки качели си избрал най-любимите за публиката песни, така че вярвам, че тези, които са в залата, а после за телевизионните зрители, ще бъде удоволствие този концерт. На добър час. Благодаря много. Всичко хубаво на БГ Радио.